Здравейте! Днес ще ви покажа програма, с която можете да намалите размера на снимката си. В случая аз искам да използвам снимка за програмата InPaint, която ви показах в петък вечер, с която можем да премахаме нежелани обекти на нашите снимки. И ако исках да използвам тази снимка, програмата ще ми каже, че снимката е прекалено голяма. Как мога да проверя размера на самата снимка? В случая кликам на нея и тук ми излиза информация, че размера на снимката е 12 000 пиксела на 9000, размера е 19,7 мегабайта. Връщам се отново на програмата InPaint и ще се опитам да кача тази снимка. И веднага ми излиза съобщение, че файлът е прекалено голям и той всъщност е 1973 мегабайта, а трябва да го направя доста по-малък и да е под 10 мегабайта. За тази цел влизам в програмата IM Resizer и от тук, от синият бутон Select Files или Избери файлове, ще кача същата тази снимка. Моята снимка току-що се качи и тук трябва да се избера дали да е в инчове, сантиметри, милиметри или пиксели. Избирам в пиксели и тук ще бъде ширината на снимката, като ще издам 700 пиксела на височина 500 пиксела. Форматът ще остане JPG и сега ще се избера да е в мегабайти, като трябва да избера не повече от 10 мегабайта, а ще избера 2, тъй като програмата така или иначе няма да ни даде да сложим повече от 2 мегабайта. И кликам на Next Download, след което изчаквам моята снимка да бъде обработена. И току-що снимката ми се обработи и визуализира. Сега ще пробвам в програмата InPaint, за да проверя дали наистина ще ми върши работа. Кликам на изтеглени файлове и това ще е последната снимка, която съм изтеглила. И да, определено снимката е обработена така, че размерът е намален и сега вече мога да премахвам обекти и да я коригирам по мой вкус. Напомням, че на 3 септември започва съвместният ни курс с Ирина, Facebook бизнес страница с безплатен маркетинг. Цената ще бъде намалена до 10 август, след което се увеличава, така че побързайте да се запишете. Ще бъде много интересен курс и ви очаквам с нетърпение. Желая ви успешна седмица и прекрасно ново начало. Ще се видим във вторник със следващото полезно видео дигитален маркетинг.